Това име носи изложбата на двама талантливи италианци – Алба Гонсалес и Лука Бракали. Сега им казваме бонджорно. Бонджорно. Добро утро. С превода ще ни помага Таня Петрова от Италианския културен институт. Здравей, Таня. Вашата мисия е под обща изложба да представите фотографии и скулптури, които всъщност са плод на вдъхновение на вашите пътешествия около света, по света, различни места, които сте обиколили. Ще ни разкажете ли сега за всички тези незабравими кътчета за вас? Personalmente ad oggi ho visitato oltre 120 paesi del mondo. За мен лично мога да кажа, че към днешна дата съм обиколил над 120 страни по света. Da Polo Nord a Polo Sud. От Северния полюс до Южния. Quindi ho trascorso 20 anni della mia vita. Прекарах 20 години от живота си. Per cercare di capire quelle che siano le bellezze del mondo. За да се опитам да разбера това, което са красотите на нашия свят, на нашата планета. Nelle sue infinite sfaccettature. В изключително различните си лица. E quelle delle persone. Както и тези на хората, както и тези на животните, които обитават тази планета. Dopo 20 anni di queste ricerche, след 20 години вече дойде моментът di poterlo raccontare agli altri. Да мога да го разкажа и на другите. Attraverso appunto чрез моите книги, които пиша, документалните ми филми, които правя, и това изкуство, което е истинско изкуство, което е фотографията, което е универсален език за изразяване и нямаме дори нужда от преводачката. Така е, разбира се. Човекът също така губи своята ценност и това е моето обращение към хората, които гледат изложбата. За това се свързвам с посланието на Алба, въпреки че моето е по-фигуративно като послание. Искам да хвана човека в неговата същност. Търся най-вече през инуитите, тези, които са изчезващи раси в Аляска или Канак в Нова Каледония, в островите Самблас, тези индиос, които са племето, и даже последният ми документален филм беше върху индийската религиозност. Чувства ли се в някакъв момент изморен, но не толкова физически, а по-скоро духовно? Имало ли е такъв момент по време на събирането на всички тези фотоси и обиколката по света? Невъзможно е да се изморя. Винаги адреналина ме държи буден. Никога не съм изпушил една цигара, никога не съм използвал наркотици, както и никога не съм пил дори едно кафе. Той е вдъхновявал си от всичко около тебе. Си е ispirato da tutto ciò che è intorno a te. Esattamente, точно така. Алба, по същия начин. Лука, има ли място на света, което те е впечатлило толкова много, че би искал да продължаваш да се връщаш отново и отново и да търсиш нещо ново в това място? Diciamo che è l'Artico che mi affascina moltissimo. Да кажем, че Северния полюс е това, което най-много ме е впечатлило. Adoro appunto le sfide. Много обичам предизвикателствата. E quindi tutto ciò che è al limite. И всичко това, което е на ръба. Naturalmente l'Artico fa paura a molti, soprattutto. Много хора се плашат от Северния полюс и най-вече заради студа. Pochissimi fotografi al mondo, esploratori. Много малко фотографи и изследователи отиват на това място. E soprattutto è il cuore pulsante del nostro pianeta. И най-вече това е за мен сърцето на нашата планета. Quello più sensibile ai mutamenti това, което е най-чувствително към климатичните промени. Quello che ci può raccontare meglio. Това е, което може да ни разкаже най-добре как нашата планета страда в момента. Solo lo scorso anno mi sono recato 3 volte. Само за миналата година бях около 3 пъти там. E quest'anno ci tornerò nuovamente. И тази година отново ще се върна. Compio ricerche assieme anche a scienziati per documentare questa parte. С повече средства, както и с други изследователи, за да мога да документирам как нашата планета се променя. Ed è questo la mia principale priorità. И това е
моят приоритет за сега. Ние ти пожелаваме успех в това начинание, както и на Алба, както и на вашата изложба, която с нетърпение очаква да видите всички наши зрители. Успех ви желаем. Благодаря. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Надявам се, че ви е било приятно да бъдем заедно. Бъдете с Денят на TV+ и утре, когато ще разберете повече за новите проекти на образователният портал Академика БГ, за протестите на академичната общност срещу орязаният бюджет за наука, както и за екстремните преживявания на колегата ни Злати Йочев на 3000 метра над земята. И разбира се, много други любопитни неща. Усмихнат ден от целия екип на предаването. Чао!